Апа, здравейте хора на Скай Майнкрафт, Скайблок. Айде започваме. Айде. Цъкал ли си за такова нещо или не? Не. Добре, ела сега гледай. Сега ще направим ферма за Каблстон, за да може да разширим острова. Чай отивам горе, имаме две блокчета и лава. Две лечи, една. Добре, аз тук малко ще обера код моя. Да, бе. О, чай малко. Тъй сега. Дай я гледай. Къде чух? Добре. О, ще може даже... Добре. Къде ги направим между другото? Отзад има ли някакво? Не, няма място. Ей, тук го направи, бе. Той ясно е, брат. Чай, аз се дръпни, махни се, вземи пръст. Чай, дръпни се, взема пръста. Защото имаме... Ма ние може да купуваме след това, бе, брат. Остай пръста, остай. Ние после мога да купим, не е проблем. Не, бе, защото имаме и тиква. Нищо е Чакай, дай първото и да направим пък. Оп, готово. Пъса, чакай малко. Ще направим за двамата да има. Тук малко ще го щупим, ако се прави. Те е много по-важно, отколкото... Айде, готово. Че малко само да видим да се... Че? Окей, работи. Да. Че, аз малко ще поиграя с дизайна. Къде ми учи? What? Ала, то Каблстон ми го дава на мене, го взема. Понякога влагват машините. Чуна? Ти как ти... Моя Каблстон някъде изчезна, човек. Давай, ти не го радио. Къде има дървета? Смисъл, аз къде си посидя дърво? Или да взимам от къщата? Да, знам. Аз не знам. Горе. Горе. Ето горе. То горе някой знае какво, ама. Има все пак някакви. Наистина машините бъгват, защото ми даде 26 Каблстон. Да, защото аз хвърих малко за той. Се понякога те прави. Брат, малко ще пощупя от къща всяко да я правя. По-ще го правим. В смисъл, като сте малко по-различни. Да, ето тази мики. Ко да хвърля... Ти цветенци нямам трябва. Даже ми, че сме комплитнали някаква мисия. Да, може. Така. Не знам, на мен Каблстон не ми го дава. Сега ми даде много. Или ти ми го даде? Не ти го дадох аз. Не бе, просто така, той се приема като фарм все едно и... Просто да не... Да. Какво ще да правя? Ям да е малко Каблстон, бе. Колко ти трябва? 10-20, не знам. Много малко. Само не е много. Къде го даде? Къде го пусна? Къде го пусна? Тук някъде, бе. Не. Как, бе? Де съм го метнал в лавата, бе. Възможно. Майко, Васко! Сега метнах пак. Къде? Някъде тук. Тук го метнах, бе, сега го няма. Я го стига в честа, остави го в честа. Най-добре го стига в честа. Готово. Майка ти. Майко! Какво стана? Какво направи? Не бе! Защо го щупи? Ето защо не ти идвало, бе, брат, ти си го щупил там. Майко.
Ти отдолу си го щипил, той отивал надолу това всичкото. Да бе, сега ми даде от 40 кабелстоун. Да бе, ти си го стал отдолу, то за ти. То за ти е майна. Ай готово. А, така. Сега пак ми го дава, бе. А? Сега ми даде. Чай, виж, чекай. Пази се, дай да го направя тук. Тук имам бая да си играе. Тук става ли закопане? Да. И тук е същия гъс. Чакай бе, сега го правим. А така. Опа. Аз имам да разгледам. Нямаме легла. Защо си ти? Да, спък. Ай готово, Васко вече става за копане. Опа, чай. Да, сега е скандално. Готово. Ма пак лавата може да вземи някой. Ей, може, няма как. Аз имам крейтове, между другото. Имам един крейт. Варп. Крейтс. Я да видим сега кой ще се падне. Кой ще се падне? Дано да е нещо хубаво. Вот. А така, яша. Парички. Кой ще падна? Не знам. То как виждаш дали имаш крейтове, бе? О, XP. Кой ще го прати XP, между другото? Я, дайте да вотнем, бе. Дайте да вотнем, човек. Пари искам. Искам момчето, отиваме в хомчето. Като... Охо. Чай бе FPS дроп. Тук получихме. Така. Жикте 1, 2, 3, 9. Айде, вотваме. Stairs. Опалянка. Айде. Отивам пак на Warp Crates. Така. Warp Crates. Айде пак да отваряме да видим дано да ни се паднат парички, защото няма да има добре парички, не трябват. Ооо, падна ми със спаунер, брат. Спаунер ми се падна. На какво? На скелети. Доста добре. Ооо. Да, Много добре, много добре. Колега, нали знаеш, че горе имаме често? Да. Аз го... Не го обрах. Оя. Ооо. Diamond броня, добре. Ооо, цяла... Full Diamond... Ооо. Добре, имаме Diamond броня вече. Много добре. Чуя с хората как копат диаманти всъщност. В смисъл. Това никога не ми е било ясно. Падат се от някъде, то няма как. Да, той има някаква схема за диамантите, ама. Каква е по... Абе, ти откъде взе дърво, бе? От къщата. А имаме ли крафтинг тейбъл? Да. Защото на мен ми трябва малко дърво. Имаме крафтинг тейбъл, брат. Не знам, а вече къща ни има много яка... Още една врата. Няма... Ами, брат... И... Ко? Да, по-проветливо, бе, спокойно. Аз също съм казал. Те, дайте да вотвим сега. Оп, айде ми сега, ако ще се падне. Но искам пари, човек. Пари, ако се паднат, ще е много добре. Кол спаунер. Ще имаме много храна, човек. Няма проблем. Малко по-късно ще такова ми кол спаунера, обаче, защото... Build up. Айде, вотваме. Айде. Да видим сега кой ще се падне. Full Diamond Set. Имам и за те.
То явно е про двойка, явно е фулсета. Доста добре, доста добре. Много добре. Само искам да видя единия вод, не помня третия или вод. Не помня от кой вод ги почнах за тези така. Ма ти ги имаш тия вотове, бе. Пишеш на кой на вод, бе, брат. Не са и как са патя крейтове. Как пише си името и такова. Пише си името. Цъкаш на кой пише на кой на вод, там пише името ти в играта и това е. Не е нищо особено. Тери алар спаун. Доста добре, хора. Във следващия епизод може би ще правим спаунерите. Като сега малко поразширим. Така, Diamond Brune ще го ставя в... Пълно го правим на втория етаж градинка. Давай, няма проблеми, сега отивам из Home. Дай вече да почнем да разширяваме, защото аз до сега такова кредитове, тук почти нищо съм прав в тази база. Къде си? Няма смисъл ти да го разширяваш, само хъбиш твото. Не бе, идеята ми беше тук да се направя градинката. Видеото около 20 минути да стане според мен. Ще е добре. 15. Да, 15. Тере. Аз съм много хамав, аз отзади ще направя. Да, не им виж, Васко. Да. Почни от и насам да го таковаш. Знаеш ко? Да, почни от насам и така да го разширяваш. Ей тука, насам да го разширяваш. Насам. И първо и тук да направим твото. Аз нямам толкова скабълствон вече в себе си, аз съм щетър сам. Добре. Чакай, имам дървото, няма разширяваме. Знам как да изкараме. Не, всъщност. Да. Отивам да изкарвам пари. Още 40, бе. Тапак. Още 40. Принципно аз имам отзад да направя градинката, защото имам това тук. Имам дърво. Со такъв сит. Добре, сега разширяваме. В следващия епизод ще понафармим парички. Всъщност аз днеска мога да засня някой епизода, между другото. Да, ти ще ги обработваш ли? Имам с една програма, която обработвам, обаче изписва никнейма и се чудя каква да намеря, дете ни изписва простотията. Като цяло много няма смисъл, брат. Да, по принцип. Не, яко ще е да ги обработиш малко. Не бе, то в YouTube, това, да. То в YouTube май преди това, че да, леко да го едитнеш, така че ще мога да добавя някоя музичка, нещо. Да има. Не музичка, някакво да отрееш някакви тъпи моменти. Да. Така, чай тук да го изкопаме. Между другото имаме някаква вода. Вода? По принцип, мога да направя без... Искаш да направя безкрайно, бе? Да, ще е яко, защото имаме и кофи да мога да сложа тук на растенията. Добре, ще малко отпреде тук. Да, бе. Сега изчакай един момент. Хоп. Имаме много тъпа градинка, но поне имаме нещо. Готово имаме безкрайна вода. От там където съм аз, там е водата. Супер. Така де. Между другото, аз смятам да бутна... няма да бутаме една част от къщата, че ма нерви. Няма бутаме къща, ще оставим така. Къща ще оставим. Ние ще разширим, ние ще направим нещо. Никъде да няма. Тъй. Ой, се измисля. Трябва да хапна, брат, нямам храна. Добре. Искаш ли аз сега? Не, аз тук си такова. Така, добре, тук е много добре. Имам XP, брат. Чай, искам да видя нещо ларп. Не, всъщност шоп, всъщност... Диаманти само може да се продават за 5,2.
Де факто. Нищо не сванах. Диаманта не мога да се купи, в смисъл, откъде да го набавим? Сигурно от кредитовете печелиш такива даймонд брони оръжия го. Да бе, аз спечелих, ама... Да, аз знам малко такова мисля, странно ми. Така. Може Как да ти? се пада и просто много рядко от тука. Да, аз имам диаманти на броня, де. Даже и 2. Абе,